Форум на председателския съвет заседава поне половин час след 9 часа. Този път вие без да проведете предварително заседание, а пуснахте на разпоредителен порядък съгласуване на въпросите на граждани и влязохте неподготвени в сесията по този проблем, създал скандалната ситуация в работата на сесията. Личната ми критична бележка е към вас, господин председателю, за неовладяване на ситуацията и за неадекватен подход към началото на стартирането на сесията. Второ, аз бях автора на промяната в правилника, която прочети много прецизно господин Спартански. В нея няма общо гласуване за всички питания, а изрично е записан текст, че председателския съвет предлага питането само на граждани в отделна точка и мястото на точката в дневния ред. Само питането на граждани, а не всички питания. Тоест правото на председателския съвет е да промени съдържанието на дадената точка и да измести, ако и има, както в случая има, питане на граждани на друго място, което е преценил председателския съвет. Тази моя забележка ми дава основание процедурно да предложа, без да знам какво сте решавали в последния половин час, обявен за 10 минути, като председателски съвет, да прегласуваме предложението питане на граждани да премине на първо място.